играем FIFA for Speed. Сега излизам от паркоместото. Сега връщаме. Малко с дрифт. Тук, ето колите, където сега ще ги изпреварим. Малко незаконно карам, защото в населено място по принцип се кара с 30, аз карах с 56 карам в момента. Сега отиваме на дълъг път. Сега да видя само навигацията. Сега спирачки, спираме. Спираме по средата на пътя. Сега ще отидем сега на... Сега. Отиваме сега. Тук имаше... Ето един мой приятел, където тук кара. Може да се състезавам с него. Сега, ето още един посрещна. И сега ще отидем на моста. И тръгваме. Ето може да чуете даже как звучи. Ето ръмжи колата, ръмжи. Ето в платното забързане съм влезнал. Не знам дали ще мина. В града. Пробивам спирачки. Сега, тук ще трябва да мина. Ударих малко. Ударих се скоро. Извинявам се много. Какво стана? И община, и община.